Здравейте, приятели! Аз се казвам Пантелей Проданов и имам малко странна професия, иноваторска, а именно аз съм професионален дропшипър и ще ви покажа една възможност за стартиране на собствен онлайн бизнес от вкъщи, а именно какво представлява дропшипинга. Това е модел на онлайн продажби, в който ние не притежаваме стоката. Тоест, ние сме едни посредници, които препродават стоката и печелят от разликата в цената. Защо съм се спрял именно на този модел пазаруване? Ще ви покажа именно с ето тази таблица за глобалните e-commerce продажби в целия свят. Това, което тук ми прави впечатление е, че през 2009 година, тогава когато в Съединените американски щати стана така световната икономическа криза, която в последствие обхване целия свят, виждаме обаче, че сектора на e-commerce продажбите, т.е. на електронните продажби, не само, че няма спад, а всяка година има растеж. И ето това, което им показва в тази таблица, е, че този растеж ще продължава всяка година нагоре и нагоре, а ние наблюдаваме това в нашето ежедневие. Виждаме как доста малки магазини започват да затварят врати, по-големи затварят врати, много големи вериги от магазини се изнасят в онлайн пространство, защото пазарът там е неограничен, защото стоките стигат много бързо до своите потребители, защото всичко е по-иновативно и нещата се случват супер бързо. Как обаче аз се възползвам от тези продажби, като използвам сайтовете на eBay и Amazon? Предполагам сте чували за тези сайтове, ако не сте, се надявам да ви обясня в момента добре за тях. Защо съм се спрял именно на тези два сайта, eBay и Amazon? Сайтът на Amazon е седми популярност в света и забележете трети популярност в Съединените американски щати. В този сайт влизат само два вида хора. Такива, които продават и такива, които купуват. Следващия сайт, който изпоменах, е сайтът на eBay. Той е 24-ти популярност в целия свят и 8-ми популярност в Съединените американски щати. Защо са толкова популярни тези сайтове? Ами защото първо, те са на пазара от над 20 години и тяхната главна цел номер едно е тяхните клиенти са доволни от обслужването и от продуктите. Именно те са инвестирали милиарди в това да предлагат най-добрите възможни услуги на своите клиенти и тяхната цел е клиента да се връща при тях отново и отново и те искат клиента да харчи парите си при тях, в техните платформи, за техните продукти, в техните сайтове. Именно заради това обслужването на клиентите е цел номер едно. И именно поради тази причина са наети такива челни позиции в световен мащаб. И малко по-интересна статистика като обороти. Платформата на eBay е генерирала близо 18 милиарда долара оборот за 2014 година или близо 50 милиона долара минават като транзакции през тази платформа само за един ден. Представете за какъв мащаб става въпрос. Платформата на Amazon, най-голямата платформа за търговия в света, а и най-сигурната, за 2014 нейният оборот е 81 милиарда и близо 220 милиона като транзакции минават всеки ден през тази огромна платформа. И именно тук идва модела на дропшипинга, който искам да ви представя, или как по какъв начин си взаимодействат тези двете платформи, в случая как аз го правя, за да мога да извличам някаква печалба от ето тези големи обороти, които се въртят в тези платформи. Аз се ситуирам като продавач в платформата на eBay и си правя магазин. Но за да имам магазин, естествено ми трябват ми продукти. Които продукти трябва да ги взема от някой доставчик. В случая сайтът на Amazon. А защо сайтът на Amazon? Защото той е най-добрият сайт в света, който ако имаме нещо за решаване, то го решава супер бързо. С него нямаме проблеми. Проблемите са почти 0%. Конят към нулата. Това, което правим, взимаме нашите продукти от сайта доставчик Amazon и ги качваме в нашия виртуален магазин в платформата на eBay. Какво имам предвид под качване? Взимаме картинките от даден продукт, оформяме ги по един по-различен и интересен начин за нашите клиенти и ги постваме
в нашия магазин в eBay, което е напълно безплатно. Тоест, ние качваме едни картинки, захранваме нашият магазин с виртуална стока. Какво се случва после? Влиза клиентът в нашия магазин, той си търси нещо определено, харесва това определено нещо в нашия магазин, харесва му цената, на която сме го предложили, той купува продукта от нас, като той ни плаща за този продукт. И от тук насетне, ние вече имаме парите на клиента. Това, което трябва да направим, да вземем данните на клиента, т.е. адрес, име и така нататък, да поръчаме този продукт от сайта на Амазон на ниската цена с данните на клиента, с адреса на клиента и Амазон има всичко останало за да довърши поръчката, т.е. тя опакова и изпраща стоката на клиента и следи за нейната спедиция. И ето един нагледен пример. Например, тези ножове в платформата на Amazon се продават за 28,99. Същите ножове са продадени в платформата на eBay за 39,99. Или какво ще ни каже това? След като се продаде този продукт, ние реализираме печалба от $4 за всяка продажба. Добре, ще си кажете, в едната платформа е 28,99, в другата 39,99, това не са $4. Да, така е. Но все пак ние използваме готови клиенти и обслужването на платформата на eBay, така че те взимат процент от нашата печалба. Но за нас в тази транзакция ще останат чисто около $4, което за продукт, който ние никога не сме виждали и притежавали, дори не сме платили за него, за да го имаме и да го продаваме, си е направо невероятно. Но това, което е още по-хубаво, ако продадем този продукт 99 пъти, както видяхме ето тук на този слайд, продавача го е продал 99 пъти, то тогава нашата печалба само от един единствен продукт ще бъде $396, само от един продукт. Ами ако имаме 100 продукта, ако имаме 200, ако имаме 1000 такива продукта с по $4 печалба, само за една бройка. И сега искам да ви покажа нагледно как се случват нещата, как намирам пример от тези продукти. И имам си две прозорчета отворени, едното е на amazon.com, другото на ebay.com. В сайта на Amazon пиша някакъв предмет като ключова дума, например, дума. В момента съм за постригване, така че примерно ще запиша пример. Натискам Enter и ми излизат една така доста продукти, които мога да се избера от тях. Да видим. Добре. Да кажем, харесвам си ето тази машинка. Изглежда ми, готина ми изглежда. Така, влизам в нея и това, което правя, копирам част от заглавието на тази машинка и го поставям също заглавие в търсачката на eBay. И какво търся? Продавач, който продава тази машинка. И ето го първия продавач, който продава тази машинка. И той е продал 16 пъти за 40,97. А ние я намерихме за 29,99. Тоест тук отново имаме шанс да реализираме печалба дори над $4. Той е продал тази машинка 16 пъти по печалба $4. Това са $64 отново само от един единствен продукт. Добре, но нека не спираме до тук. Това е един продукт. Има милиони продукти в тези платформи, повярвайте ми. Да пробваме да намерим още един. Искаме да видим какво предлага този продавач. See other items. И започваме да търсим други продукти, които е продавал. Ето, например, това нещичко, количка за сглобяване нещо, но я да видим, продава 65 пъти. Добре, нека видим дали можем да извлечем някаква печала, защото нашата цел е, освен като продаваме, нали, да печелим по нещичко. Маркираме отново част от ключовите думи. Маркираме ги. Отиваме сега обратно в сайтът на Amazon. Винаги зануляваме тук, за да може да ни се пази предната история, защото търсим съвсем нов продукт. Поставяме го и търсим.
Този продукт, ето веднага ни излезе за 14,40, за 14,14. Така, тук е продаден за 19,50. Реално от този продукт ние можем да генерираме малко над $1 печалба. И ето вижте, отново продукт, който ние не притежаваме, продали сме. Човека го е продал 60, продавача в случая го е продал 65 пъти по $1. Той е спечелил $65 от продукт, който никога не е притежавал и не се е налагал да го купува. Това е голямата картинка на дропшипинга. Ето и моите резултати. Защо се наричам професионален дропшипър? Моята история започна през края на април месец 2014 година. И както виждате в графиката май, юни, юли, август, септември, октомври, аз просто се отнесох несериозно към този бизнес, но ноември месец така дадах повече от себе си, реших, че искам да науча повече неща, че искам да се развивам и спечелих тогава първите си $400 чиста печалба и това беше достатъчен индикатор да видя, че това нещо може с него да се издържам, да започна да се издържам, да правя свой собствен бизнес, нещо по-различно от това да ходя всеки ден на работа. И както виждате, резултатите ми от март месец започнаха да ескалират. Март, април, май, юни, юли, август, септември, октомври, ноември, декември. Вече аз не работя сам, вече имам екип от още двама души, с които работим заедно, които вече правят доста неща, които аз правих преди. Печалбата ми за месец декември, след като съм приспаднал всички заплати, режийни, интернети, които съм плащал, офис консумативи, чистата печалба ми е $2000, малко над $2000 за месец декември. И това съм го постигнал, както виждате, само от март месец, т.е. за 9 месеца аз съм постигнал този огромен растеж. Само за 9 месеца аз съм постигнал печалба от $2000. За кого е подходящ този бизнес? Това е един много интересна тема. Първо, предприемачи, които искат да започнат бизнес с малка инвестиция и нулев риск на световните пазари. Буквално процентът е сведен почти до 0 до това да се загуби някой предмет или вашите пари по някакъв начин да се загубят. Процентът е почти близо до 0. Втората група от хора, които искат да си докарват допълнителен доход към месечния бюджет. Това са хора, които съвсем спокойно, ако искат да тестват дали това е за тях, могат да отделят по 1-2 часа след работа и да видят дали за 1-2 часа те ще успеят да постигнат някакъв допълнителен доход. И ако видят, че го правят, то ако отделят 8 часа, т.е. времето, за което ходят на работа, се работят вкъщи, при тях тогава нещата ще ескалират. Другият тип хора, това са хората, които са отворени към нови идеи. Аз може би приспадам ето към този тип. Хората, които искат да пробват нещо ново, хората, които искат да последват така тенденцията в това всичко да се изнася в интернет и хора, които не се страхуват да рискуват, въпреки че тук, както казах, риска е почти 0. Хора, които искат да се развиват личностно и финансово, т.е. тук таргетирам хората, които искат да се срещат с други хора, с които мислят в една посока, с които мислят как да изградят своето личностно развитие, как да подобрят своя мироглед, своя начин на мислене, как да започнат да изграждат своята финансова грамотност. Хора, които искат да преобразят живота си и този на своите семейства и приятели. Аз успях да направя това с 5 мои приятеля и в момента го правя с още други хора, като работим заедно и те започнаха да изкарват доходи, които реално преобърнаха живота им на 180 градуса. Тоест те вече от хора, които получаваха заплати, вече са хора, които дават заплати. Просто е невероятно. Хора, които искат да попаднат в една среда от предприемачи. И може би едно от най-силните неща, на което
трябваше да отделя може би един самостоятелен слайд. Хора, които са смели да мечтаят и постигат мечтите си не след 5, 10 или 1000 години, а буквално след една година. Видяхте моя растеж, ако отделях още повече време и работех с още повече хора, ще да компресирам още повече това време. Ето тази картинка ми направи, случайно срещна, докато търсих как да сглобявам презентацията, но тя ми направи следното, започна да се замислям, ние всички имаме мечти. Аз имам мечти, всеки един човек има мечти. И това, което правим, когато тръгнем да преследваме нашите мечти, каквато и да била тя, дори най-малката мечта, ние срещаме винаги прегради, някой ни спира, някой ни дърпа, а решението е толкова просто. Решението е просто да минеш през вратата. Просто да натиснеш бравата, да минеш през вратата и да започнеш приключението на своя живот. Да започнеш свободно, да живееш, да изживяваш своите мечти, да ги търсиш, да се впускаш в приключения и не да приемаш проблемите като проблеми или като нещо такова, просто да ги приемаш като един начин, че ще си станал по-добър, че ще си преодолял нещо и си много по-силен. Ето това съм аз, човекът, който не виждате, а само ви говори. Искам да завърша с един цитат на един човек, който за мен е един огромен лидер, който е напуснал училище на 15 годишна възраст, за да основе една огромна мултимилиардна компания, който е един голям ментор и лидер, а именно сър Ричард Брансън. И това са неговите слова. Ако някой ти предложи невероятна възможност и ти не си сигурен дали ще се справиш с нея, то кажи да и после се научи как да се справиш с нея. Именно това направих, когато започна да се занимавам с този дропшипинг и резултатите при мен са впечатляващи за мен самия, защото знам къде бях, знам къде съм сега и знам къде искам да отида. Ако това ви представлява интерес, бих се радвал да споделя още информация и опит с вас. Може да се свържете с мен ето на този имейл адрес. Благодаря ви за вниманието.